малко наводнение имаше в градината. Пирин го виждаме в далечината. И какво става с моята много тил? Мързелива технология. Има вече поликнали тук картофки. А тези, които ги снимахме преди това, вече са загърлени след днес. И ще видим как ще се развиват нататък. Мързеливо, мързеливо, ама природата си знае работата. Много интересно сега от тук нататък, като се покажат бубите, т.е. колорадския бръмбър, как ще се справяме и по каква технология. Да пръскаме ли, да не пръскаме ли. Ако имате интересни мнения, поставяйте ги отдолу под самия видеоклип и да достигнем до момента, за когато ще извадиме тези картофи, да видим какво се е получило. Ябълчите се завързват. Така, загледах се в ябълките. Това въпросът беше за картофите. Това беше, което снимахме в едно от миналите клипчета. Мястото с прекопаването на траншейка с правата лопата, защото мото култиватора не искаше на няколко сутрини да запали и трябваше по някакъв начин да се решат въпросите с тези картофки. Ще очакваме добри резултати, пък какви ще бъдат, ще видим когато ги извадим. Чао, чао и приятен ден на всички!